Здравейте! Започва линия Култура от Пловдив. Днес е Международният ден на музеите. Ако се върнем към етимологията на думата, ще установим, че тя означава място на музите. Ето защо ми се струва добра селекцията от гости и теми, които сме подбрали днес. Вижте повече. С няколко големи арт-събития, Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив представя пълния си творчески потенциал. Със спектакъла Navy Blue на ирландската сензация Уна Дохарти се открива 15-то юбилейно издание на фестивала за съвременен танц One Dance Week. Изключителен успех за спектакъла Куприна на Пловдивския драматичен театър на Театралната олимпиада в Унгария. Вече трета поредна година Пловдивската арт-академия редом с погледите към творчеството си по сектори, нежно наричани продукции, представят една мега продукция. В фестивален формат селекция от мащабни постижения. Фестивалът Made at the Academy стартира третото си издание днес. Даже вече е започнало паралелно в Римския стадион на Пловдив и в нашето студио, защото където е ректорът, там е и фестивалът. Приветстваме професор доктор Тони Шикарджиева. Новак, здравейте! Здравейте! С какво е специфично тази годишното трето издание на фестивала? Колкото и да повтаряме формата, защото 4 са събитията, да, винаги. Миналата година бяха в 4 дни, тази година отново се връщаме към 2 дни фестивални. Колкото и да се опитваме, винаги има нещо ново. Тази година новото е утре вечер на Античния театър, когато в първата част ще имаме една строго академична церемония по награждаване с почетната титла почетен професор на академията на трима заслужили в от отделни периоди от ректорството си за академията професори. Това е професор Недялчо Тодоров, професор Анастас Славчев и професор академик Милчо Василев. Това беше моя идея, подкрепена с пълно мнозинство от академичния съвет и тя вече ще бъде факт. Дори и да вали, точно тази церемония ще бъде пренесена в залата, но ще я има. Да, времето винаги поставя известни условности, но пък има ред други събития, които са в различни точки, емблематични за града. Ние няма как да се съпротивляваме. Това, което е решено, каквото каже шефа отгоре, както казват, това ще бъде по отношение на времето, но така или иначе, поне голямата изложба, която е утре, годишна изложба на факултета изобразителни изкуства, тя ще се състои в градска художествена галерия, в залите за временни експозиции на улица Княз Александър I, да, номер 15, номер 15 от 18 часа. И абсолютно всички специалности от този факултет ще бъдат представени. Виждаме кадри от тази изложба. Чудесно, да. Много са ни талантливи студентите. Това е което те са счели, че е необходимо да покажат на тази годишна изложба. Съревнование определено има. Ние ще излъчим носителите на наградите в отделните специалности. Утре ще бъдат връчени и се надявам наистина да бъде интересно. Тази вечер вече е стартирала изложба Академията днес на Римски стадион. Дело на професор доктор Галина Лардева и доцент доктор Александър Гьошев. Мисля, че ще бъде изключително интересно както за пловдивчани, така и за гостите на Пловдив, защото показват в пълнота всичко онова, което сме направили от предишната година, а и по-рано на нашите академични състави, на нашите водещи преподаватели. Много интересни и като информация, и естетически са тези изложби, които правите през годините. Бяха посветени, една от тях беше посветена на сградите, сградите, на да, личностите. Ами нали казват, че архитектурата е застинала музика? А в Стария град всичко е музика. Застинала или не, ние ще се опитаме да обърнем това твърдение и да покажем, че точно в тези архитектурни шедьоври, паметници, наистина се създават много хубави неща.
Тази вечер се надяваме да имаме възможността, защото вече декорите са построени, актьорите са гримирани, всичко е чудесно. С един флашмоб ще приканят публиката да влезе в Римски стадион. За първи път в България се поставя Тъжен понеделник. Или Blue Monday, ние така си го преведохме, че е Тъжен понеделник. Едноактна опера от Джордж Гершуин, която е продукция на Академичния оперен театър. Направена е специално за този фестивал. Утрешния ден споменахме така, новия момент, но все така ще има и концерт на Античния театър, който ще... Обедена съм, да, че има какво да види публиката, да, и който дойде ще бъде доволен от това, което ще види. Освен всички специалности в нашите два факултета, фолклор и хореография и музикална педагогика, където са ни изпълнителските изкуства и поп и джаз, ние ще покажем, това е новото, ще имаме дефиле на модния дизайн. Мисля, че ще бъде страшно интересно, както винаги всъщност. Както винаги всъщност. Не случайно този формат получи награда Пловдив още с първото си появяване в този отдел за мултижанрови изкуства. Именно. Пожелаваме ви да получавате все повече и най-ценната награда, присъствието на публиката и отклика на тези наслаждения за всички сетива, да, и естетически изживявания, разбира се. Благодаря. Много благодаря и успех благодаря на професор доктор Тони Шикерджиева Новак, ректор на Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство, професор Асен Диамандиев. А сега един художник, който няма академична титла, но все така има своето почетно място в историята на българското изкуство. Големия Вълчан Петров днес празнува своя 75 годишен юбилей и точно сега пък тече прожекция на филм, посветен на неговата 75 годишнина в Лъки дом на киното. Вижте откъс от този филм, с който го поздравяваме. Как представяш себе си с три думи? Малко те затруднихме. Да, с три думи наистина трудно. Нормален. Нормален възрастен с дете в душата. Филмът с дете в душата е своеобразен подарък за 75 годишнината на Вълчан Петров. Екипът на филма е подбрал архивни видеоматериали, които авторите са снимали през различни творчески и житейски периоди. За връзка между събраните архивни откъси е заснета и съвременна част, която му придава подредена смислова цялост в споделянето на мисли и състояния, както и поглед към днешния вътрешен свят на твореца. Вълчан Петров ще разкаже за плодотворната си половинвековна творческа дейност, за многото си участие в наши чуждестранни изложби, за десетките получени отличия, както и за трудностите по пътя му. Филмът има за цел не само да запознае широката публика с личността и творчеството на Вълчан Петров, но и да предизвика творческото въображение и да мотивира бъдещите художници, да насърчи за развитие потенциала и въображението на младите хора чрез споделения опит на един признат и утвърден творец с статут на жив класик в историята на българското изкуство. Опитвам се да чуя шепота на времето, да го осмисля и да го претворя в съвременни изразни средства, като съвременен художник. Художник на 20-21 век. И този шепот ми нашепва именно тези неща и аз успявам да ги улова, да ги осмисля и да ги претворя в образи. Пък доколко съм прав, времето ще каже. И един фестивал, на който пожелаваме също да отпразнува 75 години нагоре, но сега е неговото 15-то издание. То започва утре. Разбира се, говорим за One Dance Week с много интензивна селекция, много приобщена към всичко, което се случва край нас и вероятно така трябва да бъде, когато говорим за съвременно изкуство.
Елиана Лилова, директор на фестивала, сега е наш гост. Здравей, радвам се, че ви посрещаме тук. Благодаря за поканата. Наистина, възможно ли е да се прави изкуство в такава ситуация и то изкуство, което е да е дистанцирано от всичко това, или няма как? Невъзможно е. Невъзможно е. Изкуството е най-силната рефлексия на това, което се случва тук и сега. Особено в тези години, в тази епоха, която живеем, на война, на световни пандемии, на политически конфликти, изкуството не може да остане безучастно. И най-случайно 15-то издание на Dance Week е едно много политическо издание, в което сме опитали да прокараме всяка една основна тема от нашето ежедневие чрез спектакъл и други различни активности. Като сте направили това не само с селекцията, но и като продуценти на представления, но ако тръгнем хронологично, откриването е с един спектакъл, който наистина е много показателен в това отношение. Луна Дохарти, преди малко споменахме символа на синия цвят, какво трябва да говори в определени моменти. Тук предполагам също като символ е използвано това синьо. В спектакъла са използвани редица символи, в които аз ще загадна само някой от тях и ще оставим зрителите да изтълкуват всички останали. Спектакъл се казва Navy Blue и на сцената има 11 танцора, облечени в това тъмно синьо, което за много от зрителите ще е униформа, с всичките конотации на униформата. Като цяло, сюжетите на Луна Дохарти са една силна критика към политическото бездействие. Нека да кажа това, но искам само да обърна внимание, че ако онези от вас, които искат да гледат това откриване, трябва да побърза, защото остават броени билети. А за професионалните изпълнители в 1 час утре има едно танцово ателие, което ще се води от изпълнители, от компанията на Луна Дохарти, което е безплатно и също искаме да ги поканим да се включат. Това е уникална възможност за разширяване на познанията и възможностите в танца. Несъмнено. Луна Дохарти е една от най-големите звезди в момента в танца. Нови, така да си каже. Абсолютно ново име. Тя е призьор на Венецианското биенале, което знаем, че е един могъщ форум в съвременното изкуство. И за спектакъла вече казахме много, пък утре сутринта вие ще излъчите един много интересен репортаж. С трима от артистите, които участват в представлението. Това ще бъде в Култура БГ по БНТ1. Гледайте непременно. Този уикенд предстоят и други интересни изживявания. Така, аз искам да разкажа повече за тях. Да. В събота представям един спектакъл, който се казва Простичко, на белгийската хореографка от аржентински произход Елен Паролин. Този спектакъл е покана да не се взимаме толкова насериозно, да погледнем малко по-семпо на нещата, като цяло да избягаме от тези комплификации, които ни обичаме да правим и да се върнем, между другото гледаме кадри в момента от този спектакъл. Да, кадри, в които актьорите сами създават ритъм и музика. Точно така и някак спектакълът е изключително забавен. Това са едни 60 минути, в които наистина аз ще съм очудена, ако залата не е през цялото време избухнала в смях, и това е, как да кажа, невероятното умение на Елен. Спектакълът е пълен с абсурдизъм, наричат го танцов дадизъм, много комичен и ни приканва да се сетим за простите радости, които живота може да ни носи. Все пак, както знаем, Белгия е столицата на съвременния танц. Това е едно физикално бижу също така. Аз си спомням с лека носталгия миналогодишното издание, в което белгийски спектакъл, при това с деца, абсолютно ми отнесе така. И този ще ви отнесе също. Този, да, знаем и други изключително известни белгийски трупи са гостували в фестивала. Но чуете ли, Белгия, никога не пропускайте нищо, свързано с изпълнителски изкуства. Там има някакъв друг хумус, който определено се отразява много добре. Ние имаме и още един спектакъл, между другото, от Белгия, като говорим за Белгия. Той пък е на един изпълнител, един хореограф от тунизийски произход. Мохамед Токабри се казва той. Той излиза на сцената с майка си и преосмисля цялата връзка син-майка, която, както знаем, в една арабска държава е много различна от тази, която може би в Европа има синът и майката. Той я кани на сцената, което за нея в Тунис е абсолютно немислимо. Тя винаги искала да бъде танцорка, но никога не е могла да бъде в този арабски контекст.
Заедно намират един нов диалог, много чувствен, много интимен, невероятен спектакъл. Неделя, това е 28-ми, сърдечна покана. И като говоря за интимност, веднага искам да насоча внимание и към друг такъв много персонален, личен спектакъл. Той е на Марко Дагустин на 24 май. Спектакъл се казва Best Regards, или както ние се майтапиме в екипа, много здраве. Но това е един италиански хореограф, голяма сензация отново на съвременната сцена. Това е спектакъл за неизречените думи, за едни моменти, които сме прескочили, едни неща, които са се случили, но ние съжаляваме, че никога не сме могли да поговорим за тях. И всичко това, което казвам, е с оглед на един човек, който вече е починал, и в този случай това е Чернок. Това е най-големият революционер в съвременния танц от абсолютно прекрасната компания Deviate, който е и ментор на... И ментор на Марко Дагустин. Да. Те дълго време са работили заедно. И фактически Марко Дагустин години след кончината на Чернок намира сили да направи този спектакъл и да изрече всичко, което не е могъл да му каже. Едно солово бижу. Това е Марко Дагустин, който в момента гледаме на сцена. Той ще се играе, както ние казваме, на малка сцена. Т.е. публиката ще е върху самата сцена на Дома на културата. Веднага казвам, той е на английски, тъй като преводът е много труден. Така че зрителите да имат това предвид. Но има и български спектакъл, като си говорихме, че вие не само селектирате, но и продуцирате съдържание, благодарение вероятно и на основаването на Big Pulse Dance Alliance и съдействието с Тупло Централ. Е един много мащабен български спектакъл, в който Гергана Димитрова за първи път посяга към дебрите на съвременния танц, известната театрална режисьорка, за да посвети на днешната действителност интерпретация на мъртви души на Гогол. Безкрайно интересно. Да, много, много интересно. Само преди това искам да разкажа нещо. Миналата година решихме, че е време да започнем да подкрепяме независимата танцова сцена в България. И успяхме да ко-продуцираме двама артисти. Марион Дарова и Даян Георгиев бяха нашата селекция през 22-та година. И двата спектакъла продължават да се играят, да имат много хубав живот, което пак е истинско чудо за независимата сцена. Даян Георгиев бе селектиран в Airwaves Top 20. Това е един форум за млади изгряващи артисти, най-големият такъв в Европа, който бива посещаван от над 200 куратори от цял свят, които отиват да гледат. Даян беше там и това е едно невероятно постижение за него и ние сме много горди. Тази година нашата българска копродукция е Гергана Димитрова и Мъртви души. Изключително сложен роман поема на Гогол, който сега 23-та година се оказва много актуален. Гергана прави един анализ на войната и какви белези остава войната върху душата. Тя използва документални кадри в този спектакъл, които стават основа за физикалната партитура. Тоест движенията, танцът е изграден на база тези абсолютно ужасяващи кадри от войната. Премиерата ще бъде в неделя и сърдечно призовавам всички хора да дойдат и да подкрепят. Т.е. да дойдат и да гледат това нещо, да гледат български танц и пак, както си казахме и преди малко, това е най-мащабната танцова продукция, правена някога в България, от независим сектор, отново повтарям. И между другото, много, много обещаваща. Със сигурност. Много сме горди, много сме щастливи и нямаме търпение. И пожелаваме и неговият сценичен живот да продължи дълго. Знаете, докато тече фестивала, ние представяме и други от спектаклите. Затова сега благодаря изключително много и пожелаваме успех на 15-то издание на One Dance Week. А сега се отправяме към една премиера в драматичен театър Гео Милев в Стара Загора. Аз не съм се пръкнал на този свят, за да ми се правят забележки. Да, драги ми господине. Ние Връбчетата по Йордан Радичков. Най-новата премиера за деца и за възрастни в драматичен театър Гео Милев в Стара Загора. Ние Връбчетата е една хронология на живота, на една общност с млад дух, която не се предава, не пада, а продължава летежа си, споделя режисьорът Любомир Кулаксъзов.
Радичковият текст е от тия текстове, дето по което време да се постави си остава своята, има своята актуалност, своето значение, своята философия за, за времето си. Да, писан през 68-ма година, повлиян от, може би, събитията по света, събития в България, така написан за деца, но докато се чете от възрастните за децата, някакси и възрастния да намери своята философия, да намери значението на тея изречения, които Радичков слага в текста, образите, които са сложени там, нали, които детето може и да не стигне, но, но ето възрастният ще открие, за него си има част, той ще открие едни неща, за детето има и други неща, или след време ще стигне до него. И ето сега пак, дори далеч от тази 68-ма година, от тогавашните връбчета, сега връбчетата имат своето място и сега. И те се поставят така през някакви години, наблюдавам, че в театрите от време на време, не само както другите текстове на Радичков, се появява една вълна и се повтарят суматохите, и се повтарят януари, и опитите за летене. Не така, и връбчетата имат своето място в театъра и се откриват, защото просто има така разглеждат цялата тема за живота, за тях в разказите имаме и темата и за смъртта, и за войната, и за ужаса, и за страха, и за мечтите, и за радостите, за това да си заедно с група с хора, да повярвате, да тръгнете в една посока с всичките изкушения в живота, с това, което може да ни увлече, с модерността на цивилизацията, с флонгите и сламките и така, изкусителните неща на модерното време. Доста годишнини и доста интересни постижения отбелязваме днес на годишнината на театралната олимпиада. Български театър за пръв път участва на това изключително мащабно световно събитие. Този български театър бе, както знаете, Пловдивския театър с спектакъла Куприна. А сега при нас са директорът на театъра Кръстю Кръстев и актьорът Симеон Алексиев. Здравейте! Здравейте! И добре дошли с съвсем пресни впечатления от гостуването, за което говорим от месеци и което вече се осъществи. Първото нещо, което може да кажете след дългото завръщане преди броени дни. Удовлетворени и много щастливи. Удовлетворени от това, че тази наша работа беше оценена. Щастливи от това, че намерихме нови приятели и мисля нови полета за изява. Със сигурност сред тези нови приятели са цялата тази публика, която възторжено, дълго и ритмично аплодираше Куприна. Аз лично за първи път виждам подобно нещо. А вие в дългия си сценичен опит, господин Алексиев? На мен за 47 години на сцената за първи път ми се случва действително такова нещо. Беше изключително вълнуващо. Кръстю беше в залата, да, и не можеше да види лицата на хората. Видях. Това бяха озарени, щастливи лица, които плачеха. Просто ние не можехме да осъзнаем какво точно се е случило, защото, както вие казахте, след тези аплодисменти, които не спираха и не спираха и не спираха, и ние по едно време излизаме навън и викам, дайте да не се връщаме, защото те могат да ръкопляскат до сутринта. Тоест и галенето с Куприна може да разплаква. Страхотно. Един унгарски режисьор, който е женен за наша колежка Габриела, която е състудентка на Теди Москов, каза нещо много знаменателно, че ние сме накарали публиката да изпита естетичен оргазъм. Има, между другото, четох отзиви на хора, наши народници, които дълго време живеят в Унгария, които наистина отбелязват, знаят какво се случва в театъра, в който ви играхте, и отбелязват това като изключително. Тоест, ние от тук, разбира се, оценяваме, гледаме, но хората, които и там казват, не сме виждали такъв спектакъл. Значи. Аз разбрах и нещо друго. Важното е човек да си свърши добре работата. Ние трябва да имаме самочувствието, че добре може да свършим тази работа, която всички много обичаме.
и много искаме да я вършим добре. И ако това се случи, ако този резултат може да се покаже навсякъде по света и може да бъде възприет, защото този спектакъл е истински чувствен, искрен, откровен. В него го няма нищо фалшиво. Той вълнува хората. Оказва се, че добрият театър наистина вълнува хората. Всичко останало е екзистенциални намисли. Само да добавя, да. Ако може, разбира се. След аплодисментите, прегръдките ние честитим си успеха, нали? Аз отивам към гримьорната. От моята гримьорна е изхода за артистите. И влизат трима млади колеги, около 30 годишни, от театъра. Паднаха ми на колене и казаха: Олимпиадата съществува 10 години. По-красив спектакъл от този ние не сме гледали. И аз се разплаках. Какво друго да направя? Много сълзи е имало явно. Много. И при нас, и в публиката. Да. И много интересни жестове. Освен, виждаме бурните аплодисменти, които, разбира се, трудно можем да усетим сега, но видяхме надпис «Добре дошли» на вратата на театъра. Това не само трогва. На български. Да, това просто ме разсипа. Толкова години съм ми ходили по чужбина, да, никъде, да. По никакъв начин не сме го усетили. Това са едни изключителни професионалисти, колеги, които изпитаха огромна радост от общуването с нас, от общуването с нашия спектакъл, с изкуството. И пак казвам, професионалиста веднага оценява това, което му се представя. За посрещането и за обгрижването, което те положи, можем да направим отделно предаване. Действително, това е съвсем друг вид култура. Всъщност, надявам се, че вероятно и такива детайли ще бъдат показани във филма, който БНТ Пловдив ще подготви и ще бъде излъчен след известно време. А между другото, аз призовавам зрителите да гледат в неделя артстрим от 16 часа, където, разбира се, в по-кратка форма, репортажна, ще видим акценти от това гостуване. Първото българско гостуване на театрална олимпиада сред 400 театрални компании, 750 представления от различни жанрове. Какво още ви направи впечатление там? В центъра на този празник бе един театър като кораб. Това е в самата столица Будапеща. В столицата Будапеща. Просто това е нещо, което колегите наистина могат да се гордеят. Аз мисля, че цяла Унгария трябва да се гордее, защото явно Унгария обича изкуството, което прави тя самата и държи много на него. И за пореден път така си доказах, че няма как да те обичат, уважават и ценят, ако ти самия не цениш онова, което правиш. И това личи в погледа на хората, в очите им, в душите им са отразени в тях. Уникални хора, за което им благодаря. Наистина им благодаря от все сърце за всичко онова, което направиха, да се чувстваме не като гости, а като част от това голямо събитие театрално. И аз от сърце ви благодаря и понякога много съжалявам, че не мога в финала на предаването просто да замълча и да тръгнат финалните надписи. Затова пожелавам ви успех, още много-много успехи. Същото пожелание и към всички вас, които бяхте с Линия Култура днес.